Today we will study the importance of the heart. Ние ще изучаваме важността на сърцето. For one who sees me everywhere За този, който виждаме навсякъде and sees all things in me, и който вижда всичко в мен. I am never lost, Аз за него никога не съм загубен. nor is he ever lost to me. Нито той някога е загубен за мен. We need to understand a very important element, Трябва да разберем един важен елемент, много важен, that there is somebody within our heart. че има някой, който е вътре в сърцето ни. You can say one thing or another. Можете да го кажете по един или друг начин. Either Krishna is in our heart, Или Кришна е в сърцето ни, or Krishna is a big liar. или той е един голям лъжец. Savasya chaham ride sanivishna matasmite jnanam apuanam cha vedaischa savairaham ivavedya vedanta krit vedavidya chaham. Krishna says, I am situated in your heart. Кришна казва, аз се намирам вътре в твоето сърце. From me you get memory. От мен е твоята памет, от мен идва паметта. From me you get knowledge or understanding. От мен също ти получаваш знание или разбиране. And if you want to forget, И ако искаш да забравиш, I allow you to forget. аз ти позволявам да забравиш. Everything what happens in your thinking capacity, Всичко, което се случва вътре в твоята способност да мислиш, it's controlled from your heart. се контролира отвътре от сърцето ти. Then Krishna continues to say, И Кришна тогава продължава да казва, I have written the Vedic scriptures аз съм написал ведическите писания and I understand everything of them. и ги разбирам всичките. And the Vedic scriptures, И ведическите писания, they are only given so that you, all of us, can understand Krishna. и те са дадени самите писания, за да можем всички ние да разбираме Кришна. So that you can understand За да можете вие да разберете, that there's somebody in your heart че има някой, който е вътре в сърцето ви, who loves you, който ви обича, who cares for you, който се грижи за вас, who observes every single thing you do. и който наблюдава всяко едно най-малко нещо, което вие правите. That's pretty embarrassing, right? Доста е засрамващо, нали? That somebody knows everything you think and say and do, Че някой знае всяко нещо, което си мислиш, правиш, казваш, but that's what you have to understand from the Vedas. но това е, което трябва да разберете от ведите. If you study the Vedas for 5,000 lifetimes, Ако изучавате ведите 5000 живота, 500 живота, and и you don't understand that somebody's in your heart, и не разберете, че някой се намира вътре в сърцето, then you have not understood anything yet. тогава още нищо не се разбрали. This is a quantum leap of faith. И ти се quantum? Quantum leap of faith. Аха, това е квантов скок на вяра. You believe it or you don't believe it. Дори да вярвате или да не вярвате, You have to make up your mind. трябва да настроите ума си, да решите ума Is си. Krishna speaking the truth or is all this nonsense? Аха, трябва да решите. Дали Кришна казва истината или това всичко е една глупост. I'm not saying. Аз не го казвам. I'm just reading. Аз само чета. And I'm presenting to your intelligence. И ви представям за вашата интелигентност. But now I want to discuss another subject. Но сега искам да дискутирам един друг въпрос. Where is your intelligence? Къде се намира вашата интелигентност? You have three types of intelligence. Имате три вида интелигентност. The one is just calculating. Едната само пресмята. How to do this, how to do that, how to get this, how to get that. Как да направя това, как другото, как това да го взема или другото. There's another element where there's neurons. И другия елемент, там са невроните.
These neurons are situated in the stomach. Невроните се намират в стомаха. They are saying, get food, get food. И те казват, получи храна, получи храна. It's very emotional. Много емоционално. Oh, food. О, храна. And if somebody gives food, И ако някой ти даде храна, thank you. благодаря ти. You can see this with the dogs. Може да го видите с кучетата това. Who gives food gets dog's love. Който дава храната, получава любовта на кучетата. You can also see it with the babies. Може и с бебетата да го видите. Who put something in the mouth, Който им сложи нещо в устата, that's a very beloved person. това е много любим човек. So these are the neurons from the stomach Така че area. това са невроните от стомашната зона. And the third level, И с третото ниво it just has been discovered recently. беше открито неотдавна. Scientists didn't know about that. Учените не го знаеха. They're the neurons in the heart. Има неврони в сърцето. And those neurons in the heart, И тези неврони на сърцето they are very important. са много важни. They manage everything to do with love. Те успяват да се справят с всичко свързано с любовта. You cannot tell somebody. Не можеш да кажеш на някой. My mind tells me that I love you. Умът ми казва, че те обичам. The person looks at you. What? Your mind? Той ще каже, какво? Твоя ум? That's very strange. Това е доста странно. Or if you say my stomach loves you, И ако кажа, стомаха ми те обича, that means you're very hungry and I have a big garden or something. значи си много гладен, аз сигурно имам голяма градина или нещо такова. Like some people, they marry the bank account of somebody or the car. Някои, например, се женят за банковата сметка на някой или за колата му. Oh, very nice car. He must have good food. О, много хубава кола, значи сигурно има доста хубава храна. But in love we don't accept this. Но в любовта не го приемаме In това. love you must say, Любовта трябва да кажеш. I feel in my heart for you. Чувствам сърцето си за теб. And the other person says, really? И друга каза, наистина? In your heart? Сърцето? Is it from your От heart? сърцето ти ли идва? Why you want to love me? Защо искаш да ме обичаш? What's the business? Какъв е бизнесът? Това е сделка. So, the neurons in the heart, they're for managing love and they manage divinity. Невроните в сърцето, те се справят с любовта и те се справят също с божествеността. This is the Божията любов. Божията любов. Божията Да. любов. This is the love for God. This is the highest. Това е любовта към Бога, това е най-висшето. Няма любов, Божията любов. Няма любов, като Божията любов. So, if you want to talk about God, Ако искаш да говориш за Бога, this is a question from your heart again. това отново е въпрос от твоето сърце. Those who talk about God from the mind, Тези, които говорят за Бога от ума, they're called theologians. те се наричат теолози. You can study that in university. Може да се учи тук в университета. Christian theology, Muslim theology, Християнска Hindu теология, theology. хиндуйска, мюсюлманска. You can even make a master and a PhD Добри, in може да правите theology. мастерска степен и докторска в теологията, в That богословието. means you know everything and you don't believe anything. Значи, знаеш всичко, обаче в нищо не вярваш. The more you know, the less you believe. Колкото повече знаеш, толкова по-малко вярваш. Because you try to resolve everything in the brain. Защото се опитваш да се справиш с всичко вътре в мозъка си. But spiritual life has to go from the heart. Но духовният живот трябва да дойде от сърцето. Only in the heart these things can work. Само в сърцето нещата могат да работят.
So here the Lord, He's inviting us. И тук Бога Той ни кани. Please relate to me from your heart. Моля ви се, отнасяйте се с мене от сърцето си. Research your heart. Потърсете вътре в сърцето. Are you grateful to God? Вие благодарни ли сте на Бога? Are you grateful for that fountainhead of food, air, water? Благодарни сте на този източник на въздух, храна, вода. Do you feel that you owe something? Имате ли усещането, че нещо сте длъжни? Do you feel that you have to do something? Усещате ли, че нещо трябва да правите за него? That is the big question here. Това е тук големия въпрос. What your heart tells you. Какво ви казва вашето сърце? For one who sees me everywhere, he will never be lost to me. Този, който ме вижда навсякъде, никога няма да бъде загубен за мен. Why? Защо? You feel hesitation. Защо тогава се чудите? Because you try to understand God in the mind. Защото се опитвате да разберете Бога в ума си. Suspicion leads to suspension. Подозрението води до елиминиране. You don't know. Вие не знаете. Do you know who's giving you the food? Знаете ли кой ви дава храната? Do you know? Знаете. Nobody's giving you food? Никой ли не ви дава? Oh, you poor guy. О, ти бедничкия. No air to breathe, no water to bathe, no sun to look. Нямаш въздух да дишаш, нямаш вода да се къпиш или слънце да гледаш. Who's giving this? Кой ти дава това? Who's giving you the ability to wake up in the morning? Кой ти дава способността да се събуждаш сутрин? Who's giving you the ability to listen something and then make sense of it? Кой ти дава тази способност да чуеш нещо и после да размишляваш върху него? Who's giving you the capacity to dismay when the pain is getting too much? Кой ти дава също и капацитета да припаднеш, ако болката стане прекалено силно? Nobody. Никой ли? Did you get this all by yourself? Ти това сам самия ли си го получил, си го намерил? Were you able to manage your whole existence by yourself? Ти можеш да си управляваш цялото съществуване сам. Do you exist by your own power and for your own sake? Ти съществуваш чрез собствената си сила и за себе си. Those who do not believe in God, Тези, които не вярват в Бога, I just ask them from my heart, питам ги от сърцето си. brother, do you believe in our mother? Ти вярваш ли в нашата майка? What do you mean by mother? Then he asked me, what do you mean by mother? И той пита, ти какво имаш пред майка? Mother is the one who gives us everything. Майката е тази, която всичко ни дава. Divine Mother is always there. Божествената майка винаги е там. Divine Mother comes and looks after everything like every mother looks for a child. А Божествената майка идва и се грижи за децата си, както всяка една майка гледа детето си. Mother Earth, Майката Земя, Mother Nature, майката Природа, your own mother, твоята собствена майка, Mother Veda, майката Веда, Mother Cow. майката Крава. There are so many mothers we have. Толкова много майки имаме. But none of them have been created by you. Но нито една от тях не си я създал ти. But they are maintaining you. Но те те поддържат. So, if you cannot think about Krishna Ако не можеш да мислиш за Кришна, as the one who has given you everything, като този, който ти дава всичко, then you're allowed to think about Mother Nature. тогава ти се позволява да мислиш за майката природа. There's no space for atheism. Няма място за атеизъм. But there's one problem with Mother. Но има един проблем с майката. You have to ask Mother, Трябва да питаш who майката, is the father? кой е бащата. And you have no chance to verify.
И нямаш шанс как да провериш сам. You just have to believe. Можеш само да вярваш. Oh, he's my father? О, това ли е баща ми? Thank you, mother. Благодаря ти, майко. By your grace, now I have father and mother. Сега по твоя милост имам си и майка и баща. So, you can call God whatever name you want to call him. Можеш да наричаш Бога с каквото си искаш име. But make sure you put in front of the name wonderful. Но се подсигури отпред да сложиш името прекрасен. Wonderful Jehovah, wonderful Allah, wonderful Krishna, wonderful Buddha. No problem. We are all the wonderful worshippers. Прекрасният Йехова, Исус, Аллах, Кришна, няма никакъв проблем. Ние всички сме обожаваме. Satyam Shivam Sundaram. We worship the truth, we worship auspiciousness, and we worship the most wonderful beauty. Сатям, Шивам, Сундарам. Това са три аспекта. Обожаваме истинността, благоприятността или благочестивостта и красотата. But Но you have to relate to this from the heart. трябва да се отнесете към това от сърцето си. That's not an intellectual exercise. Това не е някакво интелектуално упражнение. This is something so wonderful Това е нещо толкова прекрасно, that it should awaken your love. че то трябва да събуди твоята любов. Oh my Lord, please let me be an instrument of your love. О, мой Господи, моля те, позволи ми да бъда инструмент на твоята любов. We need this love so much. Толкова ни трябва тази любов. Because our heart is throbbing, is thirsty for love. Защото нашето сърце е жадно за любов. So what is the most natural for you to love? Така че кое ти е най-естествено за теб да обичаш? That is the one who's living in your heart. Това е този, който живее в сърцето ти. And he's your father. И той е твой баща. But he is your father and mother is everywhere. Но той е твой баща, а майка ти е навсякъде. It is said in some scriptures Казва се в някои писания, that God is one, че Господ е един, but for love he expands. но заради любовта той се разширява. You know, if we looking so much for love, do you think God is not looking for Ако love? ние толкова много търсим любовта, мислите ли, че Бог не я търси? He is the creator of love. Той е сътворителят на любовта. And because of that, И заради това, his love, his love thirst is the greatest. затова неговата жажда за любов е най-голяма. Actually, he loves every one of us. Всъщност той обича всеки един от нас. Can you believe that? Можете ли да го повярвате? His heart must be really big, no? Сърцето му трябва да е наистина голямо. That he can love each and every Да one може да of обича us. всеки един от нас. Well, why not? Защо не? Everybody has a mother who loves him. Всеки един си има майка, която го обича. And if you consider your mother representative of God, then already God loves everybody. Ако считате майка си за представител на Бога, тогава вече Бог обича всички. By giving everybody a loving mother. Като дава на всеки един любяща майка. But here from the heart, touch your heart, put your hand on your heart. Сложете си ръка на сърцето. Now, it's not just the organ I'm talking about. Аз не говоря за органи, I'm talking about the fountainhead of consciousness, а говоря за източника на съзнание, about your soul. за твоята душа. That soul is situated within your heart. И тя се намира вътре в твоето сърце. But the Paramatma, Но Параматма, please give me свръх this book. душата, He is the Paramatma who is situated in your heart. това е свръх душата, Параматма, която се намира в сърцето. The supreme divine
personality of omnipresence and omniconsciousness. Върховната божественост, която е всепроникваща и всеосъзната. This is a way to visualize him, Това е начин, по който човек може да го визуализира, which has been described in the scriptures. което се описва в писанията. But he can be in the heart of a mosquito and he can be in the heart of a whale. Той може да бъде в сърцето както на един комар, така и в сърцето на един кит. But he's in your heart. Но той е вътре във вашето сърце. Try to visualize him in your heart. Опитайте се да го визуализирате във вашето сърце. He's the one who has given you consciousness. Той е този, който ти е дал съзнание. He loves you so much that he created you after his own image. Той толкова много те обича, че чак те е създал по свое подобие. And he gave his own love to you as well. И той ти е също дал любовта си. And he's only happy when you give this love to him, because then you can fully understand the love he's giving to you. Той е напълно щастлив, когато вие му връщате любовта, защото едва тогава. Кажи го направо. И той е много щастлив, когато вие му връщате тази любов, защото само тогава той разбира, че вие сте разбрали, що е любов. So if you feel that connection, Ако ви усещате тази връзка, if you understand that you only exist because of him, ако разбирате, че вие съществувате заради него you do not exist independently. и не съществувате независимо, You are nobody without him. вие не сте никой без него. And his love И неговата любов is what makes your love so big. е което прави твоята любов толкова голяма. Now you meditate about the same in everybody else's heart. Тогава сега медитирайте върху същото в сърцето на всеки един. Visualize the Paramatma in Визуализирайте everybody's heart. свръх душата в сърцето на всеки друг, на всеки. In the Bhagavad Gita it says, if you see him in the elephant, in the cow, if you see him in the dog eater, you see him in the learned Brahmin, you should see him everywhere. Try to visualize that. He's in this room so many times, the Supreme Lord, in the heart of everyone. В Бхагавад Гита се описва, че можеш да го видиш в сърцето на слона, в кучето, в брамина, в кучеядеца. И опитайте се да го видите, представете си колко пъти той се е разширил в сърцето на всеки един тук. He knows everything. Той знае всичко. And his only wish is Неговото единствено желание that we see him everywhere and love everyone. ние да го виждаме навсякъде и да обичаме всеки. We can meditate upon him starting at his lotus feet. Може да meditирате върху него, като започвате от лотосовите му нозе. His most beautiful lotus feet. Then we can gradually move up our inner eyes until we gradually arrive over his hip to his chest and see his lotus-like smiling face. Бавно можем да вдигаме взора си от нозете, стигайки постепенно до бедрата и стигайки до неговата усмивка най-накрая. He is Avatari. Аватари. Той се нарича Аватари. The origin of all the incarnations who have come into this world. Той е източникът на всички инкарнации, които са дошли в този свят. And he's so concerned with you that he has one expansion in your heart. И той толкова е загрижен за теб, че има своя експанзия в сърцето ти. Now let's think about it one moment in terms of logic. Нека за момент да помислиме като логика. You are important. Вие сте важни. You are valuable. Вие сте ценни. Your body is a temple.
И вашето тяло е храм. Now if you think that inside of that temple lives Paramatma, lives Krishna, how much more valuable are you? Ако си помислите, че в сърцето ви живее Параматма, свръхдушата или Кришна, представете си колкото сте ценни вие. If you look in the mirror, ако погледнете в огледалото, maybe you like what you see or maybe you don't. Може би ще ви хареса каквото виждате, може би няма. But when you look at your heart, но ако погледнете в сърцето си, and you think that the Lord is inside my heart, и си помислите, о, Бог е вътре в сърцето ми, then you will feel very much happiness. Тогава ще изпитате голямо щастие. The real ecstasy. Един истински екстаз. That is within the realm of faith. И това е в рамките на вярата. It's a question of added value. Това е въпрос на добавена ценност. I'm saying you are very valuable. Аз ви казвам, вие сте много ценни. For me, you are a treasure. За мен вие сте едно съкровище. But if I think that Krishna is living in your heart, помислейки си, че Кришна живее в сърцето ви, then you are not just a treasure. Вие не сте просто съкровище. Then you become for me a sanctuary. Тогава за мен вие ставате светилище. A sacred soul. Ставате една свещена душа. And then of course, и тогава разбира се, any harm to you. Не мога изобщо. Няма как да ви нараня. That's the whole idea, no? Това е цялата идея. We want to see Krishna everywhere, so we stop doing harm to anybody. Искаме да виждаме Кришна навсякъде, тогава спираме да нараняваме. That would be a kind of a useful thing to accomplish, no? Това е доста смислено нещо да се постигне. We can accept, yes, I'm here, I don't want to harm anybody. Казваме си, да, аз съм тук, не искам никой да наранявам. Then you will understand what Krishna speaks in the Тогава Bhagavad. ще разберете за какво говори Кришна в Бхагавад Гита. If he tells us to see him everywhere, ако той ни казва да го виждаме навсякъде, to see everyone in him, и да го виждаме всичко в него, and you see the importance of the heart, everyone's heart becomes an altar. Тогава виждате и важността на сърцето. На всеки един сърцето се превръща в олтар. Just imagine everybody's heart glowing. Представете си как сърцето на всеки един блести. Like 1 million rainbows. Все едно като милиони дъги. 1 million rising suns. Милиони изгряващи слънца. If you see everybody's heart glowing, ако видите как сърцето на всеки един блести, and inside is the powerful super soul, а вътре се намира мощната свръхдуша. and through him И чрез него we all become brothers and sisters. ние всички се превръщаме в брати и сестри. Through him we Чрез can него only love each other. можем само да се обичаме един друг. This is not abstract. Това не е нещо абстрактно. It's as real as life. Това е толкова реално, колкото и самия живот. It's as real as consciousness. Толкова реално, колкото съзнанието. It's as real as everybody wanted to be real. Колкото и всеки един иска да бъде реално. Because then you understand why Krishna is talking about love. Тогава можеш също и да разбереш защо Кришна говори за любовта. Bhaktyamama vijanati yavanyascha smitatvata. If you want to understand anything about me, it's only with love, only from your heart. Кришна казва, ако искаш да разбереш каквото и да е за мен, това става само чрез любовта, чрез сърцето. Yoginamapi sarvesham matkatenantaratmana. Only the one who is full of love, he is the highest of all. Само този, който е пълен с любов, е най-висш от всички. Patram pushpam phalam tuyam yome bhaktya pranashyati. If you don't offer me something with devotion, I don't care for it. Ако не ми предложиш нещо с преданост, не ме интересува. It's all about love. Всичко е за любовта. The spiritual life is love. Духовният живот е любов. You are about love. Ти си
Your heart is about love. И сърцето ти е въпрос на любов. Universal love, it means respecting everybody. Универсалната любов значи да уважаваш всеки. Unfortunately, our mind and our stomach cannot produce such noble sentiments. За нещастие, нашия ум и нашия стомах не може да предизвика такива благородни чувства. The neurons in our brain are very faulty. Невроните в нашия мозък са грешни. To not say that the neurons in the brain disconnected from the heart, they become the fountainhead of the creation of misery. Да не говорим, че невроните на мозъка, които не са свързани с невроните в сърцето, стават източник на нещастие. Deprived of the essence, they just fabricate the maximum stupidities and illusions. Когато няма, когато те нямат есенцията, те просто се превръщат в глупост и илюзия. Like making other human beings slaves, torturing them, having gladiators and what not. Като правят хората роби, имат гладиатори, мъчат ги, какво ли друго не е? Like dog fights, cock fights, bull fights. Като битки с бикове, с кучета, с петли. And even the horse races. И дори състезанията с коне. There's this guy sitting on top of this horse and beating and beating and beating the horse. Седи някой върху коня и го бие, Until the horse runs like mad. И коня трябва да тича като луд. And many race horses die. И много състезателни коне умират. Especially when they have to jump also. Особено като трябва и да скачат. Oh, if the horse hurts the leg, go straight to the slaughterhouse. А и ако той си нарани коня кръка, директно отива в кланицата. And people, they bet on it. И те залагат хората върху Oh yeah, I put my 50 leva on the black horse. Аз сложих моите 50 лева на черния кон. And then you're looking, beat it, beat it, beat it, beat it. Биеш го, гледаш и давай, бий го. This stupidity is not produced by your heart. Тази Sorry. глупост, извинявайте, обаче не е създадена от вашето сърце. This is produced by diseased neurons of the brain. Това се е създадено от болесните или болните неврони на ума. And unfortunately, И за нещастие, our entire school system, цялата ни училищна система university and schools both included, и университетите се включват и училищата, they just work this diseased neurons of the brain. те просто подпомагат и работят върху тези болни неврони на мозъка. They don't know life is sacred. Не знаят, че живота е ценен, They don't know свят, about universal love. не знаят за универсалната любов, They do not know that there's a soul. не знаят, че има душа. What to speak of a super soul? А какво да говорим за свръхдушата? What to speak about love? Какво да говорим за любовта? Love for them means lust. За тях любовта е поход. When you want to rationalize or reduce the manifestation of this life to what your brain can understand, Когато искаш да рационализираш и да смалиш или да смъкнеш надолу нещата до това, което умът или мозък ти само може да възприема, you only produce perverted philosophy. ти само създаваш една изкривена философия. Philosophies without responsibility. Философии, например, да няма отговорност. Philosophies without recognition of the magic behind life. Също така философии, без да признаеш магията, която стои зад живота. And philosophies which produce a bunch of depressed people. И също философии, които просто произвеждат една група от купища, от хора, които са депресирани. This is what our educational system is doing to us. Това, което прави нашата образователна система на нас, върху It's нас. just here. Тя си е тук. There is not even
emotional intelligence involved. Дори няма някаква емоционална интелигентност, която да е ангажирана в това. Our schools do not even teach about emotions. Нашите училища даже не преподават, не учат нищо за емоциите. In the spiritual science of India, one of the first things you have to study to know how to relate to anybody is about emotions. Едно от науките, от първите неща, които учиш в Индия, в училищата, ведическите знания, е да разбереш как, отнасяйки се към другите, и да учиш за емоциите. Emotional intelligence is so much higher than the IQ. Емоционалната интелигентност е толкова по-висша от коефициента за интелигентност. Like one of those crazy professors who are all day in the laboratory. Като някой от тия луди професори, който виси цял ден в лабораторията. And they're writing paper for the big science journals. И те пишат доклади за големите вестници на науката. And when they get home, И като се приберат вкъщи, they cannot even talk with their children даже не могат да го се говорят с децата си. or yell at their wife. Или крещят по жена си. Or there's some crazy scientists. Или има някакви такива луди No учени. emotional intelligence whatsoever. Няма никаква емоционална, каквато и да е емоционална интелигентност. Some crazy genius. Някакъв луд гений. Or whatever. Или какъвто и да е. So emotional intelligence is more important than IQ. Така че емоционалната интелигентност е по-важна от коефициента за интелигентност. If you do not treat the people lovingly in your surrounding and have nice relationships, Ако не се отнасяш към хората около тебе с любов, да имаш хубави взаимоотношения, all your learning was good for nothing. цялото ти учене е безсмислено. It's like the learning or the love of a meat eater. Това е като любовта на един месоядец. Says, I love you, my little dog. О, обичам те, мое малко кученце. You're so cute. Толкова си сладичко. But now I will eat this little cow. Но сега ще изям тая малка крава. What do you think? Какво си мислиш? Is the relationship of love when you want to eat somebody? Това връзка на любов ли, като искаш да изядеш някой? Therefore, in the Spoon Revolution, we have one saying, I do not eat my friends. Затова в революция на лъжицата кампанията казвам, не искам да ям приятелите си. So, but then there's one more very important consideration. Но има и едно много важно нещо предвид, което вземем. This is called the spiritual intelligence. Казва се духовна интелигентност. It is the transcendental connection intelligence. Това е интелигентност на трансценденталната връзка. It allows you to think before birth and beyond death. Позволява ти да мислиш преди раждането и след смъртта. Any philosophy which cannot give a positive explanation about death, Всяка една философия, която не може да даде никакво позитивно обяснение за смъртта, it's a bankrupt philosophy. е банкротирала философия. Completely wasted. Напълно пропиляно. Because, you know, our heart is in such great need for love. Защото нашето сърце има такава голяма нужда от любов. Death cannot stop real love. Смъртта не може да спре истинската любов. That's why our hearts long for divine love. И за това сърцата ни копнеят за божествена любов. And the Bhagavad Gita is the answer, И Бхагавад Гита е отговора. because it says clearly Защото ясно казва, that death does not exist. че смъртта не съществува. Only the bodies, they will die, Само телата, те ще умрат, but not your soul, но не и твоята душа, not your не и consciousness. твоето съзнание. And now it's time to learn how to love that part of yourself
И сега е време да се научиш да обичаш тази част от себе си, which will exist forever. която завинаги ще съществува. And find out that that part of yourself, И да откриеш, че тази част от теб it doesn't exist independently. не съществува независимо. You love your parents. Ти обичаш родителите си. Oh, mother, father, you're so nice. О, майко, татко, толкова сте добри. But your father and mother is not the father and mother of your soul. Но майка ти и баща ти не са твои родители на душата. They didn't bring you into existence. They just packaged you in this body. Те не са те довели до съществуване, те просто са те пакетирали в това тяло. That's all they did. Това е всичко, което са направили. Last packaging, thank you, mama. Последният пакет, благодаря ти, мамо. But who created your living being, your individuality? Но кой Your е eternal father and mother. тези, които са те сътворили, твоята индивидуалност, вечна индивидуалност, това е духовната ти майка баща. It is to him that you should give your heart. На тях трябва да дадете своето сърце. That is called spiritual intelligence. Това се нарича духовна интелигентност. And such spiritual intelligence, И така духовна интелигентност, such amazing spiritual intelligence, такава невероятна духовна интелигентност. this will be given to you if you long for it. Това ще ти бъде дадено, ако копнеш за него. It comes from the powerhouse. Идва от все едно електроцентралата. It comes from the super soul Идва inside of you. от свръхдушата вътре в сърцето ти. Even that you cannot produce yourself. Дори и това ти не можеш да сътвориш само по себе си. We all see the same phenomena, Ние всички виждаме един и същи феномен, but do we see the same thing? но виждаме ли същото нещо? Obviously not, Очевидно не. because some after this class will run away, Защото някои хора след лекцията тук ще избягат, ще излязат and maybe even smoke and drink, и може би ще пушат, пият. and others they will say, И други ще кажат, it's true what he says. да, вярно е, което каза. From now on I will try to love God and serve him. От сега нататък ще се опитам да обичам Бога и да му служа. I will not do anything which God will not appreciate. Няма да правя нищо, което Бог не би оценил. This is all we have to offer to you. Трябва да ви го предложим. Spiritual intelligence. Духовна интелигентност. You won't get it at school. Няма да го учите в училище. Sorry, pal. Извиняй, братле. Emotional intelligence. Емоционална интелигентност. You won't get it at school. Няма да я получиш в училище. And not in university. И няма и в университета. And not in a technological institute. И няма и в техническия институт. And not by joining the police. Нито пък като се присъедините към полицията. Or by working in a central hospital. Или да работите в централната болница. Or by becoming a member of the city hall. Или да станете членове на градската палата. Общинския съвет. We are under a system which is denying the fact that transcendental love exists. Ние сме част от системата, която отхвърля факта, че любовта... Трансцендентална любов съществува. And love is all it matters. И любовта е всичко, което има значение. Life without love is like a bank account without money. Живот без любов е като банкова сметка без пари. Useless. Безсмислено. Безполезно. Or a car without wheels. Или пък кола без гуми. So our Bhagavad Gita instruction today, Така че нашата Bhagavad Gita инструкция it's about the importance of your heart.
Това е за важността на вашето сърце. To show you Да ви покаже, that you are of the highest value imaginable. че вие имате най-висша стойност, която може да си представите. Not even billions of dollars could equalize your value. Дори милиарди долари не могат да се равнят на вашата ценност. Well, if you want to get a professional killer to kill somebody, that's not so expensive. Ако наемете убиец да убие някой, това не е толкова скъпо. Depends according to the country how much is it. Зависи от държавата и колко струва. In Colombia, you get somebody killed for $10. В Колумбия може и за $10 някой да наемеш да убие някой. I think in Bulgaria it's a little bit more costly. Предполагам, че в България е малко по-скъпо. In Brussels? In Brussels? В Брюксел? At least $3,000. But even it's so cheap to get somebody killed. Дори да е толкова ефтино да намериш някой, да организираш някой да бъде убит, Your life is still more valuable than a mountain of diamonds. дори твоя живот пак си остава по-ценен и от планини от диаманти. Because if I'm about to kill you, Защото ако аз тръгвам да те убивам and I will tell you, if you give me a mountain of diamonds, I will not kill you. и ти кажа, ако ми дадеш една планина от диаманти, няма да те убия. But would you give me a mountain of Ще ми diamonds? дадеш ли планина с диаманти? You'll think about it. That means you never met a killer. Значи никога не си срещал убиец. At the moment of the question of life and death, everything material is irrelevant. В момента на смъртта и на живота, като застане, всичко материално става, няма отношение вече към. But we don't want to accept it. Но ние не искаме да го приемем. Oh, he's talking about my diamond. Ooh. О, ти говориш. Hide your diamond. Криеш си диаманта. Hmm? My car is irrelevant, my diamonds are irrelevant, my education is irrelevant. This guy's taking everything away I have which is valuable. Моите диаманти, колата ми, всичко, което иска той от мен, той иска всичко от мен, всичко става безсмислено. But you should not complain. Но не трябва да се оплаквате. I'm saying that you yourself, your own consciousness, is worth more than the whole world together. Но няма за какво се притеснявате, защото ви казвам, че вашето собствено съзнание струва или е равно на целия свят взет заедно. But you have to give attention to it. Но трябва да му обърнете внимание. If you don't, if you just follow this general trade of life, just become a TV watcher and brainless beer drinker, sorry, you will not understand these things. Но ако вие просто си следвате стандартният поток в живота, ако примерно си оставате едни гледачи на телевизия или пиячи на бира, съжалявам, нали това обаче няма да се случи на тебе. You're just becoming somebody who's basically on the animal level of life. Ще си останеш на някой, който като цяло е все едно на животинско ниво на съзнание. The animals, they also have problems. Всъщност, животните, те също имат проблеми. Like when a person gets drunk and goes to the bar. Например, някой се напива, отива в бара. Then the bartender says, "Why you look so sad?" И бармана му казва, о, що толкова тъжен изглеждаш. I lost my business. О, загубих си бизнеса. Poor guy. Горкичка. One scotch on the rocks for you. Едно уиски за тебе. Върху лед. And then you say, "Well, you still look sad." И ти казваш, ама ти пак изглеждаш, още си тъжен. My girlfriend left me. Ами приятелката ми ме напусна. That's a martini dry. So he's just pulling out all his sadness. Той издърпва цялата тъга.
Nobody goes to a bar says, I can't love God, give me a beer. Никой не казва, отивайки в бара, о, не мога да обичам Бога, моля ти, дай ми една бира. We go with our stupid material sadness for our complaint about material things. Ние отиваме с глупавата си дъга, материална, и сам се оплакваме за материалните неща. And when he drank enough, И като се е напил достатъчно, then you should see him. трябва да го видиш тогава. Lol, lol, lol. Now he got some happiness. Сега вече получи щастие. But when he starts thinking about tomorrow, И когато обаче почне да мисли за утре, I'm back to my reality. връщам се обратно към реалността. Quickly, another drink. So how long does he do that? И колко дълго време го прави това? Until he walks like this. Докато почне така да върви. And then he sits in the car И сяда в колата, to kill somebody in the street. за да убие някой на улицата. Well, we shouldn't talk about, no? Да, за това не трябва да говорим. But he falls down in the street, he lies in the Но street. той пада на земята, лежи на улицата. Respectable gentleman, PhD. Доктор, професор. They lies in the street. Лежат на Same problems as the dog and the monkeys. същите проблеми като на едно куче, на една маймуна. Sometimes the monkeys are very depressed. В някои моменти са много депресирани. When some big monkey came and took all the girlfriends away. Една голяма маймуна идва и му взима всичките женски маймуни. I see them in India every day. В Индия ги виждам всеки ден. Sometimes they're bleeding, they had a big fight. Понякога и кървят, защото са се били много. Sometimes somebody bit off their tail. Понякога им е скъсал опашката от бой. They're having a hard fight for their girlfriends. Те имат доста тежка битка за приятелите си. So you see sad monkeys also. Така че може да виж тъжни маймуни също. Never that depressed that they forget about eating. Никога не обаче са чак толкова депресирани, че да забравят за ядене. You know, when a person don't want to eat anymore, then the thing is very serious. Защото когато един човек вече не може и да яде, тогава нещата са наистина сериозни. Actually, I was taking care of an Alzheimer patient in Miami. В Майами аз се грижа за един пациент с Алцхаймер. That even when the Alzheimer patient, he could not even recognize his own daughter. И този пациент, когато дори вече не можеше да познае собствената си дъщеря, But when it comes to eating, когато обаче идваше момента за ядене, he was completely fired up. беше много вдъхновен. So life starts with eating and ends with eating. Така че живота почва с яденето и завършва с яденето. That's why the people, before they kill them in the hospital, in the... Excuse me, that was a Freudian misspell. Знаете, това беше фройдистка грешка на езика. I'm saying that before they kill the people in the jail, when they have capital punishment, they ask him, what's the last meal you like to eat? В затвора, когато имаш наказание, смъртно наказание, те питат какво е твоето последно желание. Да ядеш. За ядене. Какво е последно искаш меню? This is not a place of spiritual enlightenment unless you go to the heart. Това не е място за духовно озарение, ако не стигнеш не отидеш в сърцето. This is what life is all about. Go to your heart. Така че смисъл на живота е този. Отиди в сърцето. In your heart you pray. И вътре в сърцето си ти се молиш. In your heart you cry. Там плачеш. In your heart you love. В сърцето си също обичаш. In your heart you process your desperate wishes. Вътре в сърцето си също минават
твоите желания, твоите отчаяни желания. That's why we say, this is my heartfelt wish. Затова казваме, това е моето желание от сърцето ми. It's not my brain brain-felt wish. Това не е моето чувство на ума ми. It is not my sentimental wish. Това не е сентиментално No, желание. it's my Това е heartfelt wish. моето желание от сърце. And heartfelt, I accept. Аз приемам това, което от That сърце, I have never really loved anybody че всъщност никога не съм обичал никой. until I understood that the Lord is in everybody's heart. Докато не съм разбрал, че всъщност Бога е в сърцето на всеки. Everyone is sacred. Всеки е свещен. Today I saw a very funny dog. Днеска видях едно много забавно куче. That dog was so ugly, То беше толкова грозно. but everybody loved him. Обаче всички го обичаха. And whenever he was not getting attention, И когато някой не му обръщаше внимание, he started barking like very aggressive, like he was angry. той почваше да лае много агресивно, все едно се досажда. But as soon as anybody put the hand on the head, Обаче в момента, в който някой си слагаше ръката на главата му, he went like. He was in absolute ecstasy. беше в пълен екстаз. It doesn't matter who. Нямаше значение кой. Just barked for loving attention. Той само лаеше за любовно внимание. Successfully. Успешно. So, even the dogs, they need love. Така че дори кучетата имат нужда от любов. What about you? А какво става за вас? What are you going to do about love? Какво ще направите вие за любовта? What are you going to do so that you can give your love to someone? Какво ще направите, за да можете да дадете своята любов на някой? There's some people in this world, they don't know who to give their love. Има някои хора в този свят, те не знаят на кого да дадат своята любов. They try to find some excuse. Те се опитват да намерят някакви извинения, Really, they don't know. но всъщност те действително не знаят. And also, they don't believe that they could find love. И те също и не вярват, че могат да открият любовта. They don't believe so much in giving anything to anybody. Те не вярват много в това да дават нещо на някой. Because you don't learn that in school that you should give anything to anybody. Защото не си научил всъщност в училище, че на някой нещо трябва да даваш. And even when people search out marital partners, И хората, когато тръгнат и брачен партньор да се търсят, they're more preoccupied about getting than giving. те повече се грижат за това да получат, отколкото да дадат. How much do I have to give to get how much? Колко трябва да дам, за да получа колко? It looks very mercantile, the whole thing. Цялото нещо изглежда много комерциално, меркантилно. But not when you think about God in the heart of the other person. Но не и когато мислиш за Бога в сърцето на другия човек. Therefore, in spiritual marriage, you have to marry with the Lord in the middle. Затова в един духовен брак ти трябва да се ожениш с Бога в центъра. It has to be something like that. Нещо такова трябва да е. Some really spiritual come get together. Нещо наистина духовно, което да се свърже, да се съедини. What do they promise in marriage? Какво обещават в брака? I will never let you alone. Никога няма да те оставя сам. Not in good times, not in bad times. Нито в добри, нито в лоши времена. You mean even when there's no food, И дори да няма храна, I still will not leave you? пак няма да те оставя. Докато смъртта ни раздели. Until the death Until you death. takes us apart. So this is what we have learned. Така че това е, което сме научили. That love should be something until death. Че любовта трябва да е нещо до смъртта. And tolerating any difficulties. И да се толерират всички трудности. And then we celebrate a marriage.
И тогава празнуваме брака. Where even people who are in the monastic life, they think this is so auspicious that they can participate. И дори хора, които са монаси, смятат, че толкова е прекрасно, че могат да участват, да присъстват. Че трябва да присъстват на церемонията. Because that's what love is all about. It's very glorious. Така че за това става въпрос, любовта тя е много славна. And life without love is not glorious. А живота без любов не е славен. When you have a life full of love, you can never have time for being depressed. Когато имаш живот с любов, нямаш време да бъдеш депресиран. Depression comes exactly from not knowing who to love. Депресията идва от там да не знаеш кой да обичаш. Very confused about all this. Да си объркан за всичко това. We are authorized by our spiritual master Ние сме авторизирани от нашия духовен учител to love everybody so much да обичаме всички толкова много, that we can go in the street че да отиваме на улицата and say to everybody, и да кажем на всички: "Hello, how are you? Здравей, как си? So nice to see you." Толкова се радвам да те видя. He thinks, why? We met before? И той ти вика: що? Срещали сме се преди? No, Не, but we are meeting now. но сега се срещаме. You are my brother. И ти си мой брат. What do you mean you are my Какво brother? имаш преди съм ти брат? Of course you're my brother. Разбира се, че си. And you're a son of Mother Earth? Ти ли си син на майката Земя? Yeah? Да? Me too. И аз. Brother. Братко. The guy thinks, what is this? Той казва: What does he want? какво иска този кафе? Well, I tell you what I want from you. Аз ще ти кажа какво искам от теб. I want to give my love to you. Искам да ти дам своята любов. And the most wonderful thing and the most valuable thing I have И най-ценното нещо, което аз имам, is the Bhagavad Gita. е Бхагавад Гита. Therefore I brought this for you Затова ти я донесох. with a photo of Radha Krishna. С снимка на Рада Кришна можеш да си изложиш на алтара. And you can learn how to offer your food. И можеш да научиш как да предлагаш храната And your си. life will never be the same. И живота ти вече няма да е And същия. there in the back is my address. И отзад моя адрес. And every Sunday I'm waiting for you that one day you will come after you read this so I can explain more to you. И всяка неделя ние се събираме. Можеш да дойдеш след като прочетеш това, за да мога още да ти обясня за него. I love you, brother. Обичам те, братко. And you also, if you like, you can please give a little donation for our temple И ако искаш, разбира се, можеш да дадеш едно малко дарение за so нашия. that I can continue my service За да of мога, giving this book to my brothers. за да мога аз да продължа това мое служене и да давам тази книга и на другите наши брати. So this is what my spiritual master asked me to do. Това е, което моят духовен учител ме помоли да правя. Go around, meet everybody, Да ходя навсякъде, да се срещам с всички meet everybody and tell them about Krishna и да им разказвам за Кришна. and invite them to higher understanding. И да ги каня за едно по-висше разбиране. And really, I cannot tell you how many wonderful people I met in my life because of that. И не мога да ви опиша даже колко прекрасни хора съм срещал в живота си по този начин. If I say hundreds, I'm an absolute liar. Стотици съм лъжец. If I say Ако thousands, кажа хиляди, it's more or less appropriate. горе-долу, нали, е подходящо. If I say millions, I'm exaggerating. Ако кажа милиони, преувеличавам. But I'm not exaggerating when I say that I love millions by the grace of my Guru. Но няма да преувелича, ако кажа, че обичам милиони по милостта на моят гуру. I love everyone. Аз обичам всички. Thanks to him. Благодарение на него. Before hearing about the Srimad Bhagavatam and the Gita and the Paramatma, before that I didn't even know what love was. Преди да разбера за свръхдушата и за писанията, Бхагавад Гита, Шримад Бхагаватам, не знаех за какво става въпрос в любовта. I was thinking the same thing everybody else thinks. Мислих си всичко това също, което всеки мисли. You fall in love Влюбваш се
And then if you're lucky, И ако си късметлия, then you have sex. имаш секс, правиш секс. And then you say, yes, that was lovely. И ти казваш, да, това беше прекрасно. But how lovely and how long, that's another Но question. колко прекрасно, колко дълго, това вече е друг въпрос. So we want to really get the mercy of Srila Prabhupada. Така че ние наистина искаме да получим милостта на Шрила Прабхупада. So that with spiritual intelligence, С нашата духовна интелигентност with the help of the heart, и с помощта на сърцето, we can make our life a real loving sensation. можем да превърнем живота си в истинско любовно, в истинска любовна сензация. Like Mahatma Gandhi say, Както Махатма Ганди казва, be the love you want to see. бъди любовта, която искаш да видиш. She said, be the change you want to see. Каза, бъди промяната, която искаш да видиш. But I change it. I say, be the love you want to Но аз ще промених и че казвам, бъди любовта, която искаш да видиш. I tell you, this is the best investment. Мога да ви кажа, това е най-голямата инвестиция. Better than the euro and the dollar and the yen and the ruble combined. По-добра от долара, еврото, йената и рублата комбинират съвместно, заедно. This is the real good investment of your life. Това е наистина една добра инвестиция в твоя живот.